OG versus Gaming Gladiators. GG са Radiant, OG са Dire. First pick ban priority за OG. Айде да им видим бановете. Един 50-так, приятели, от тия 50 кинта. Мога ти кажа, доста по-глупави и в момента тия глупавите неща изглеждат доста по-смислено, отколкото това да го сложиш на OG. Но да, тук legit the best опция да слагаш на Хикс. В смисъл, винаги има вариант да се вземе едната игра. Та, проба. И как ще пробваш 50 кинта, ако толкова не ти трябват, нали знаеш, отдолу под стрима е там. Там е кутият, щом да пробваш. Пробвай дали работи, поне гарантирам ти, че... Бе, не, няма да отидат за по-добра кауза. Да, първ бан от OG, Батрайдър. Веднага Текис. Тук и да оставят медузи, да не оставят гладиаторите, си правят някакви си невероятни техни пикове и мачкат наред. Веднага ви давам пример. Witch Doctor offlane и Wisp 4 на линия. И това не го пипаш. И това просто не го пипаш. Драфт дизайна е доста як, затова трябва да благодарите на John Gold, защото той го направи това. Once again. Добре, че той да ви поддържа иначе. Та. Undying. Днеска това Undying им се стори доста тегавичък. Пък и Celery без това доста го спами. Ако не е Undying, нищо чудно да изпъне един Enchantress. Легендарен негов Enchantress, може другото. Имаше един сезон, пак в първа дивизия, беше ги размазал с такъв Enchantress. Просто то, да играе срещу него беше незаконно. Смисъл, не се играе. Направо ти иска да биеш абандон на офишълката. Да, баннаха Doom и да видим сега first pick за OG. Батрайдър е баннат. Дума е баннат. За какво ще играем тук? Може би Void Spirit за Божмана? Да скочим направо грубо с бутонките напред. Или пък Магнус. Макар че на DM Магнуса... По-скоро не. Направо по-скоро не. Да, ти ако скочиш с First Pick Storm направо, да не си булба. Да, пугна. Явно, наистина, днеска най Pandas са им отворили ученцата с тая пугна. И да, щом имаме пугна, има два варианта. Или ще играем за Storm Spirit, или ще играем за Медуза. От буквално няма умиране. Ама ако ще играем за някой от тия двата героя, всъщност дори за един от двата героя, да, и е хубаво да се погрижим за антимейджа. Да, first pick от GG, така ще ги наричаме за по-кратко, имаме Timbersaw. И то Timbersaw, по-скоро го виждам на оффлейна за Ace. Мятам, че той ще се справи много по-адекватно, отколкото Queen. Не, че Queen е слаб играч или нещо такова. Просто Ace на Timbersaw. Уф. Там нещата са други. Там е друга... Както има едно изказване в България, там е друга бира, нали, понеже хората са почнали да ми говорят с оговорки и не знам всички простоти и тук в чата. И за ретроградния Меркурий, че ако бил в разположение, и OG ще е ли ги изпъна 2-0 на 10-75 коефициент. Да. Second pick за GG, Enchantress. О май гад, каква изненада. Селери ще играе Enchantress. Кой да се усети за това нещо? Абсурдно. First time hero. Бих казал the fun starts here, обаче точно обратното. Тук сега иска ми се OG да изкарат един Monkey King, ама знам, че Юрагито ще го фейлне на 200%, така че по-добре не. Та, Storm Spirit за BZM. Дали пък няма да пробват верно да играят и една Медуза, заедно с този Storm? Като пугната, кой ще играе, предполагам, че тая пугна е за Тайга, няма да мъчим толкова себе. И не, OG бават Медуза, actually.
Тук очаквах тая медуза да я оставим и, и да се опитаме да, да играем за нея. А, явно късмет нямаме. Та... Така или иначе, гладиаторите след цялата тая бан фаза втората имат пик. И, и за трети пик май е файн да я вземе тая медуза. Още повече ако баннат антимейджа. О, тук банваме Bloodseeker. В принцип, бих казал, а, идва пангото. То не е изключено да дойде панголия срещу Storm, това е окей-иш матчъп. Но, опа, ето го антимейджа го няма добре. По-скоро и за Timbersaw е грозен. Сларк също може да видим от дорачилото. Да не завърти някакъв Морфлинг също. Трябва да се пазят OG. В принцип, те с Terror Blade ги бият. Right. Ето, Мънкинга банват. Просто Мънкито е перфектен според мен срещу Timbersaw и, и срещу Enchantress. И срещу двата героя е много найс. We're 10 seconds out. Plenty of time to tell an announcer you love him. Естествено, че няма го оставят. Всъщност, по принцип Enchantress, нали знаете, че един Enchant и маха Jingle Master-ите на, на маймуната, така че 50-50. Да, ама като почнеш да е хитваш тази Enchantress-ка и тя има Untouchable ult-а си, нали съответно, и замахаш 10 години. И Мънкито вкарва един Boundless Strike. Туп! Една кофа Critical и Enchantress изчезва просто. Мънкито е топ последните дни. Мънкито винаги е било топ. Просто на Юраги Мънкито не е топ граунд. Да, Морфлинг бават гладиаторите. Alright, ish. Това може да е Ember Spirit за, за Queen. Много е вероятно. В принцип така, така го играят. Queen не смята, че Ember е нърфнат. Аз също не смятам, че Ember е нърфнат. Правилните ръце този герой унищожава. Не знам, защо Божима настрани толкова от него сега. Явно има причина. Да, Disruptor! Трябва да се постарям малко за, за този Storm. Според мен тук трябва баннат пък. Пъкченцето доста ще стъзни живота на, на нашото момче на Storm-а. Пък и не само неговия. 10 секунди. We're starting in 5 seconds with or without you. Още, още, защото нямат някакъв стабилен локдаун за Божимана. Имат само... Имат само един Storm Spirit... имат един Disruptor с Static Storm. И това има за момента. Трябва някакви стънове, още, още Silence. Принципно има Silencer, ама вече имаме пикнати сапортите за гладиаторите. Пак не вярвам да... Всъщност, що не? Те са малко ненормални и... И мога да играят всичко на кор и дори и сапортите ги играят на кор позишън. Коровете ги играят на сапорт позишън и така. Да, дабл пик сега от OG. Тук търсим някой зверски стабилен офлейнер. Тук между другото една темпларка няма да е лоша за Юрагито. И срещу Enchantress е файн. И бих казал и Disruptor ще го ланшотва. И срещу Timber е глучи. И не отново Faceless Void, брат. Не гледахме се днеска на Faceless Void. Нямаше вярна, разбираш ли. Нямаше вярна. Просто нямаше вярна хроносфера. От 10, 11 бяха грешни. Честно. Ужасник. Абсолютен ужасник. И сега ще гледаме втори дубъл. Тук според мен една TA-ка трябваше да е.
Братле, не знам дали за Дизиторум. Аре, случва се да мислиш една, да мислиш две. А тя всяка една беше мисната, човек. Всяка една хроносфера беше мисната. И имаме Wind Ranger. Това пак е Windка за себе, което означава, че Тайга е пугна. И чакаме офлейнър. Драфта ни пак е на ниво. Тук Божмана ще трябва да обикаля с Windката и с пугната да ги избива. Защото положението е много тежичко. Надявам се на Божмана да му се е прииграло. Време е да сложим край на този кърс и да изпънем гладиаторите. Ето го и доктор Ванко Микса. Докторе, дай да изпишем нещо за бездарност, защото положението е много критично. И Beastmaster. Оу, Timber Soul Meat, окей. Timber срещу Storm. Beast и Enchantress. Днес какво ви казах, като OG пикнаха Beast и Enchantress? Точно това, че гладиаторите всеки път с този драфт ги бият. Beast и Enchantress. Е, сега ще видите как се играе Beast и Enchantress. Тук вече мога почваме да залагаме за колко минути ще завърши тая първата. Просто съм толкова много тилтнат и скептично настроен от този драфт, че направо... Йеп. OG банват TA-ка, Morphling банват гладиаторите. Интересно какъв то Морфлинг. Цяло, защото принципно, нека да не сме гледали Void на офлейна. Ама Void офлейн, това се играеше преди около 7-8 пача. И даже да не казвам повече. Да, тогава си получаваш. Тогава си получаваш, ама... Това ако го направят OG, нещо не го виждам. Магнус банват гладиаторите. Да, по принцип Магнус би се вписал окей-иш. Заради да се надяваме бързичък фарм на Войда. Ама ние Магнус не играем, да знаете. Ние Магнус не играем. Чето като го играем, то Магнус не знаем какво трябва да правим с него. OG банват Абадона. То това ако бяха взели гладиаторите Абадон, те просто играят като за райд бос. Един какво кериш изпълни до рачиото. И между другото, тук Абадона можеше да се получи. То, че има TB, има. И най-вероятно това ще бъде TB, което ще пикнем гладиаторите. И 25-та, 300 вече са качили хайграунда. Даже 300, максимум на 35-та тази игра ще бъде колната. Ако вземат TB-то, това е. Защото не смятам, че Пугната и останалите ще дилват с този пуш на гладиатори. Просто не го виждам филма. Тибито, Яшата, Скадито и направо качват хайграунда. Биста, както и да го погледнеш, юнита е гарантиран. От Enchantress също. Тимбърсова, искаш не искаш, 13-та, 14-та, максимум 15-та вече е Субтарин Кор. Стогер е ужасно танкъв и така. Та, имаме Tide за OG. Така, сега, една бърза математика. Понеже имам пряко включване от звездите. Така, Войда, левел 1. Хроносферата. Така, 160 секунди. Така, Тайда. 150 секунди на Равиджа. Ние кога ще се бием? 5 секунди. Ние кога ще се бием? Аха, до година, окей. Okay. Та, Lifestealer за Gaming Gladiators. И Boys and Girls.
Тая първата я пишем. Та. Тайга пугна, BGM Storm, Юраги на Faceless Void, Sep Windka и DM на Тайда. Queen Timber Soul Middle, Celery Enchantress естествено, Tofu Disruptor, Ace Beastmaster и Doracio Lifestealer. Та игра е овър от драфта. Както бяха и двете днеска. Овър от драфта още. Направо мога да резултваме и да влизаме за next. Просто не мисля, че има шанс. Тайда какво ще направи? Супер, ще направи Гриз. Тук Crimson Guard е окей. Okay. И то доста окей по принцип. Ама няма да видим Crimson... Не, ще видим Crimson Guard, предполагам. Ама и то няма да помогне. Просто не виждам какво правим тук. За ротейшени имаме Пугна, Wind и Storm, които трябва да подсигурят спейса на Faceless Void да изфарми света. Междувременно тоя Тайт не го знам какво ще прави. Наистина не го знам какво ще прави. Че в даден етап тоя Тайт трябва да стане Initiator. Съответно да има Blink Dagger, да скочи в мелето, да скочи, нали, той да влезне да отвори файта и да влезне с Ravage. След това Void да фоллъпне. Това са тия една кофа с айтеми. Тоя тай ще се сцепи да фарми, докато ги изкара тия айтеми. Ще се сцепи. И ко оставаме да играем 3 в 5, защото Faceless Void с Midas-а, тук сме по фармебата и то много сериозно. Особено ако го убият два пъти на линията край. Той ще фарми 45 минути. Всъщност, извинявайте, ние колнахме 35, ще е овър на играта. Може би да е много по-малко. Anyway, по местата, все пак има беливъри в чата. А така, булца. Остана се куриера да го селне. И нашите момчета, те вече и смолк спряха да взимат, да, от известно време OG смолка не го купуват. Ако Бужманчето има игра, трябва да има повече от перфектна игра и да се надяваме, че Тофу днеска не е ял. И не знае какво му правят магиите, да е зверски разконцентриран, да не може да го хване Static Storm, съответно след това Ace да му набие Prime Aurora и да препарира от Божимана, ама... Това не го виждам този филм, не съм го гледал наистина, не съм го гледал. Дали съм готов за изненади? Аз съм готов. Искам да има изненади, обаче изобщо не ги очаквам. Ма изобщо. Първините са 2 на 2. И да видим сега по местата. Faceless Void трябва да играе срещу Disruptor и срещу Beastmaster. Сейфлен е отвратително тегъв. Имаме Lifestealer и Enchantress. Искам да пожелая успех на Тайда. Левел 1 импетус от Celery. Тук ще е мега хараса, да. А защо попри спайква? Нещо не мога да разбера. Спайква само дотата. О, даже пакет лос има, окей. Горе пак тегавия харас от дисръптора. С този Thunderstrike. Тега колко път ще стигне Thunderstrike. Дали няма да остане само на левел 1. И после почва, нали, това е ясно, че глимса ще гледаш да го максваш. Играта е някакъв много тегъв сървър, направо не се издържа. О, това ще бъде тайт на Метеор Хамър. Интересно. Даже много интересно.
На принцип, Метеор Хамър е доста файн. Ще имат и те пуш пауър, още повече и като решат гладиаторите, евентуално да свалят някоя кула. Един Метеор Хамър доста добре ще се отрази на юнитите на, и на Биста и на Енчантреса. Да, след Хамъра какво правим? Това трябва да е много бързичък Хамър. Защото, както казах, а горе Тофо едвам се измъква. Също си има и Fairy Fire, че има и Magic Stick. Той го изтества от тайгата. Видял му е лимита. Къде е Регена? Ето го Регена. Healing South. Да, ще трябва да запазим малко и за Faceless Void, защото Юрагито вече е без какъвто и да е Реген. Оп, един глимс от тайга. Дорачи от типикъл билда. Гледам, че армлета е, в смисъл той си е задължителен армлета на този герой. Армлет into face boots. Мале колко има от това. Трети лево, две точки на Whirling Dead. Не е примерно да си дигне, така да, а една точка беше, извинете. Две точки, Reactive Armor беше. Той е, понеже Божима доста го нахарасва и затова най-вероятно. Беше извой да предполагам, че тук гласи Майдаса. Веднага след Power Threat-а. Този герой трябва да изфарми света и той. Тук бил да му Midas into Maelstrom. Много е силно. Който да стане ли на Мьолнир. Все пак толкова много юнити. А ти ако не си оправят сервера, ще откача. Интересно, че bottom lane имат, в принцип имат kill potential, ама играят го доста пасивно. So, имат слово на Enchantress на левел 2 дори. Опа, един сега глимсва тайга и тук е възможност за first blood. Невъзможност. О, добре, динайна се. Найс, динайна се в крипченцата. И все още нямаме first blood. Та, четвърта минута Сеп идва тук да секюрва руна за Божимана. Ще успее ли е въпроса? Да, горната вече е прибрал Тимбърсола. Ще секюрнем за BZM. Гледам, че и селерит не ще се е засилил насам. Първо си взима банта в Elven Skin. След това, кажи ми, че това са бутушките. Да, бутушките и най-накрая Glass of Haste. Ей, божеманчето как скрипует. Изостава с цели 2 крипа, което не е нищо. Обаче по динайчетата Тимбърсол го води. Това не е хубаво, защото означава, че Божиман ще е с малко по-малко левел. Да, точно така е. Ще му забавим това 6 лева малко или много. Нали, в случая не е толкова много. В момента, в който пусне рейджа, няколко бързи хита от дорачето. Да, много movement speed. 15% movement speed и basic dispel. Become debuff immune increased magic resistance by 80% and gaining increased movement speed. Ужас. Един шакъл, не сполучлив обаче. Тук и двата куриера обаче тайгата ги снайпна. Добре, тук уважих. И двата куриера на офлейнерите. Да, наближава 6-та минута, което означава, че Power Runата ще спаунва. Тайга вече е взел позиция. Гледам, че тук идва и Тофо. От другата страна Сеп и Селери идват. Куин вече се закотви и той на bottom run spot. Да, божмана прибира хейста. Има 6 лео. Мале колко деймидж му прави това. А дори няма дърво около него да го кътне. Да го... Това е много. Да, един DM. Почти сме Метеор Хамър, но това да не си вземеш булц на тая линия май е руин според мен.
То май голям руин. И со... Е, сега идва и Селери. Тук се има Enchant Slow. Взел си ти и Hellbear Smasher с Thunderclap. Това е отвратителен слоу просто. Те ще го свалят на 100 Movement Speed. Не, божимач няма да направи нищо на мидъл сега вече срещу Тимбърсова. Така че се надяваме за някакъв ротейшн. Ама къде? Къде ротейтваме? О-хо-хо-хо! Тук е Queen, ако имаше Timber Chain, може да стане много грозно за божимана. Да, сега активираме този хейст и тръгваме на мисия. Я да видим, поне Тофо трябва да бъде изсипан. Минаваме да видим дали има стакове, стакове няма. Хейстът обаче свършва. Оп, влизат за Ace. Който още няма 6, не мога да набия Roar. Дама е с Vanguard, тук и Healing World си имаше. Оу, идва и Queen веднага горе. И ето го First Blood на почти 8 минута. What the fuck? Това може би е най-късният First Blood, който видяхме на тая Dream League до момента. Наистина, на 8 минута First Blood, това не се вижда всеки ден. Да, но това ротейшн не се получи. Което е лошо, да, защото нямахме демидж да убием. И не мисля, че ще се появи от някъде този демидж. Дайвнахме, ама а-а. Bottom lane. Не, просто Селери го зонува. На другия край на карта, по-скоро на мидъл, трябва да убият Сеп. Вече 2 кила за гладиаторите. Ако не спре да спайко, ще поводея. Глимс? Не, има от божиманчето, има и доста мана, така че... Един Beastmaster. Той няма да играе на Доминатор билда, той ще играе на Ганим билда с барабаните. Добре. Един Дорачото, вече има Армлет. И приключваме играта за Тайда. Виж къде го чейсва до тир двойка. Meanwhile, Сеп actually успя да вземе един кил и разписва OG на скорборда. Един Бизиъм, отново ще про ротейшън. Може би за Enchantress, поне докато няма още 6 левел. Той няма много мана, опит за Shackle Shot, несполучлив. И сега трябва да си ходят. Не, без мана не става, божмане. Так му да питам пугната. Къде е съответно улта, ма пугната е 4 левел. Така че улт няма. Enchantress е почти 6. Един Тайга, дали това няма да е трето умиране, тук се опитаха бодиблок, много хубав Hurricane от страна на Селери и минус Тайга и точно така трето умиране. Трето умиране за съпортът на OG. Ауч. Нали за First Blood беше самоубийство, ама... Един DM, почва да фарми Ancient с Meteor Hammer-а. Да, и след това гласим Guardian Grease. А Юраги? Не, това ще бъде Mask of Madness билда. Защо? Защо? Брат, имаш Enchantress с юнит. Той се засилва към тебе с юнита, ти с Майда се просто го консилваш и си файн с 6 точки. Защо бе, човек? Защо бе? И тук се въртим сега около еншентите, докато Селери приключва с тази тир единичка. Ама ти еншентите, както гледам, май кои се почерпи с тях. И OG просто ще стоят и си гледат. Ето сега един Meteor Hammer, е така за почерпка. Ма това само ще помогне на Queen да ги доизфарми. Да?
абсолютно всички Ancient-и. Тук Triple Ancient Stack, мисля, че беше. Заминаха за гладиаторите, което грам не ги устройва OG. Ама грам. Боже мана, и той тък му дига 9 ля. Оооо, Static Storm-а, имат ли точно damage? Имат. Той с Vimson успря TP-аута. Е, това е. Е, така се правят rotation, е, така се обикаля, така се взимат килове. 12-та минута, OG падат с 5K Network. Каква е изненада? Тук тая Morbid маска, Юраги, че си я взема, ли? За днеска, ако може, че, нали... Вече са 6K, извинявайте. Дед маска в Маднеса, Маастром. Отново зверските го игра, направо. Е, тук чаках Охтарин Кор за Тимбърс. О, май не му трябва Охтарина. Защото гледам, че ще си остави Вангарда. Тръгнал е за Сен-Джи-Аша. Може би след това да разгуби по някое време. Даден етап от играта. И тогава да... Оооо! А тук направо се нанизва и на Тайга, и на Юраги. Които между другото са по 7 и по 6 левел. А Тимбърс е само 11. А сервера на Дота не спира да прилагва. Thank you, Gavon. Един селери. Първ айтем, първият голям айтем за него, който не е особено голям, но за сапорта дръмса си е, бих казал, голям айтем. 5 секунди сапортите на бързо, да видя кой си не прави Solar Crest от страна на гладиаторите, но за момента не виждам Solar Crest. А Beastmaster-а, holy shit, това са 700 gold само до Аганима. На 15-та минута, да, каква 15-та, 14-та и малко, ще имаме Аганим за бийста. Я да видим лайфстилъра, докъде е? Оу, това ще бъде Радианс пък за него. Направо на Радианс ще играе Дорачо. Аз очаквах някакви дезолатори, асалчета, едно друго. Не. Радианса. Пожеванчето се лекне у Witchblade-а. Типикъл билд за него. Тук Дорачото въртат някакви типове със себа. Пробват Куин. Успех. Поне взеха руната. Юраги. Хроносфера. За Тофу. Тук що порта и Дорачо. Има достатъчно дейми да свалят Тофу обаче. За Дорачото трудна работа. Инфест. И си тръгва. Добре. Хроносфера. Взехме кил на сапорта. Най-сетне. BGM се възползва от слугите на Тайга. По-скоро на пугната с Life Drain-а. И отново сме на Full HP. Като означава, че принципно това се прави, ако искаш постоянно да се биете. Ми... Може и да искат да се бият, ама аз не виждам възможност да се бият OG. Всъщност все още има травичка цяло. Я да видим порт отгоре. BGM направо влиза за Ace. Като виждам го как му зарежда Roar-а. Хубав. Ото Тайда. Ето ги Метеор Хамъра. Обаче леле, колко много издържа тук Ace, направо не повярваш. Селери, ето го и Дръмса, обръщат се, Импетус, веднага Куин дойде на топ лейна също. Ace от сега BGM, който има 400 останала мана. И направо се обръща и прави опит да си тръгне. То опит обаче няма да се случи. Хубав шако, Killing Spree, Double Kill за Селери след това поразителен Импетус. Той даже може да стане повече. Triple Kill. Holy shit, нашата петичка прави трипл кю с този Enchantress. 7 на 3, 15 минута, 8K lead за Gaming Gladiators. Просто дестройват. Единица си взели герои, които могат да се движат по карта, могат да играят по-бързата дотичка. Ние сме си взели Void, ние сме си взели Tide. Ние ще хитваме крипчета. Та и другите хитват, но хитват крипчета с имена, ма е. Още 350 голд идва Sacred реликвата за Дорачио. И след това не му трябва много, още 1300 до талисмана в Evasion-а и завършваме тоя Радианс. Божеманчето идва, търси руна, няма никой вкъщи обаче. Вече тая руна е прибрана и това е дабл дамидж за Тимбърсова.
Тофу май, май ще изкара доста по-бърз Glimmer Cape, отколкото Тайга. Ервин, кога ще влезна? Frozen пита ми е интересно. Гледам, че Биста и това маркнал Guardian Grease. Guardian Grease. Та, реликвата вече е в инвентара на Lifestealer-а. Оу, а тук имаме смок акция. От точно тримата за подозрени. BZM, Тайга и Сеп. Веднага Lifestealer-а обаче. Rage, Infest. Чао момчета, ако има нещо през сервиза. Да, всички хранеха Амар, че бил слаб офлейнър, не играл герои с юнити и така нататък. Ама Амар отива да играе мейджор. Ние едва останахме в първа дивизия. Да, докато OG правят опит да се забавляват тук с Дорачиото, останалата част от гейминг гладиаторите просто приключиха с Рошано. А ние още се опитваме да вземем Тауър. Няма и да го вземем. Един хит динайт. Топлей става интересно. Юраги. Таймлок. Тук обръща ли се въпроса? По-добре да не го правя. Този импетус колко хард хитва. Нищо. Тайга затова е тук. Да удари едно рамо. Да спасим положението. И да продължим да фармим естествено. Нали сме кери. Кери с 6300, Lifestealer е с 8400, тук имаме 2000 разлика. Божимана 6800, Тим Брасова 9500. OG само стигнаха до една тир единица. Да, само стигнаха до нея. Докато гладиаторите май нещо си харесали чак тир двойка. Тир 2 айтем, Пъпюс гифт. Те направо наистина ни свалят тир 2-ката. С това Warpine Rider, той ще танкне. И сме готови. Тим Брасова между другото е с Aegis. И да, ето сега вече след Санчиката маркнаме Ultarine Core. Има тук да си разгуби и Vanguard-а, и Arcane Bolt-а. Так. Време май да почне да взимаме тим файтове, нали имаме хроносфера, нали имаме и тайца султ. Два масови улта, правим ги тука. От смях. На мидъл, глимс в тайга. Той как си е позволил толкова дип чак да излезе от базата. Рейн. Тук между другото, ако успеят да убият Enchantress, това ще бъде много хубав кил. Ще взема доста голд. Оооо, как се наниза на Prime Aurora тук, Божимана. Може би не го очакваше, обаче ей, точно това чакаше. Точно това чакаше. Божимана да се заиграе с Ball Lightning. И оп, Ярвин сега Хронос, Special за Дорачио, се веднага с Focus Fire. Охо, найс, найс. Е, това е хубав кил. Да, но докато гледаме този кил, гладиаторите продължават този натиск. Мидъл, тир двойка и тук. Боже, те за 20 минути изринаха цялата карта. А дори Beastmaster-а няма доминатор. Няма Helm of the Overlord да си вземе примерно Ancient Крипче и да унищожават наред. Как дефендваме тия кули? Какво правим? Отговорът е никак. Чакаме да зареди следващата хрона след 2 минути и ще пробваме да убием пак някой. Пак сингъл таргет. Да, но тук е Queen с този хейс, направо вижте къде се добавля. Опа! Направо глимсва даже Тайда. И как се спасяваме? Никак! Deleted! BZM, поне с оставащата си мана ще успее да добере от тия тройка. Хубав шакъл, ама не е достатъчен. И в този момент гладиатори се качват между другото направо за тир тройка на 20-та минута. Линсът се, кинетик филд, няма как да избяга. Отново, окей, шакъл. Да, ама енчантър се го довършва. На 21-та минута гладиаторите вече са в базата на OG. Ние чакаме керито ми да се нафарми, да изкара, нали, да му зареди хроното, че да се върнем да се бием. Опа! Ракса пада на 21-та минута. И те направо могат да отидат и за топ лейн. На 20-та минута да загубиш два сайда, как играеш, как се надяваш на камбак тука? Като аз не го виждам този филм.
Положението е диспер. Ето го Йораги, идва, 40 секунди още до хроното. Ядим. Тимбъра с Age са 30 секунди. Могат ли да го таймнат? Когато се опитва с Лайт Дрена да остане алайв, няма това да се случи. Веднага байбаква. Ще успеят, даже няма да успеят да свалят Age са на Тимбъра. О, боже, боже, божмана към идва, дед. И в този момент на божмана вече му се иска да я колне. Тайда, оу, Ravage, Meteor Hammer. Нищо не правим, нищо. DM dead, има байбак. Пай да, нямаме ult. И като нямаме ult, какво правим? Айде, Roar, дай бак за тайга. Just call it, boys. Just call it. Тимбър соло сега с full HP. Селерито им прави double kill. Wicked sick с Enchantress-а. Петичката Enchantress. И ето го GG-то. 22 минути. Аз казах 25-та, 300-та. Те за 22 минути просто ги изкъртиха. Ето така се играе Enchantress и Beastmaster Peak. Ето ви едно показно, директно.